Здравейте, съм Шаро Хекс и както виждате, ние се намираме в Skin Dragon и хора, отново е време за залози. Така, имаме 160 тембра, да видим дали този път ще излеземе малко напред или отново ще затънеме още повече. Така, правиме си нашето момент сега, значи 20 на това и 10 на това. И се молиме да бъде бяло, защото с бялото излизаме напред. Да, наистина много безумно. Но какво да се прави? Да видиме. Добре, бяло е. Защото преди малко имаше печалба на синьо и за това. Значи. Ако заложа 10 на това и 10 на това. Ето така. Опа, аз пак ако се падне, той ще бъда на загуба. Добре, така, нито съм на загуба, нито на печалба. Това не го сметнах правилно. Добре. Беше бяло. Значи сега, мисля, че ще бъде. Ако правя ли да не го ли правя? Дайте така, пак ще направим. Или пък не. Хоп, ето така. Ризгуби ли спечели? Да видиме. Ако се падне зеленото, сме много напред. То пак се падна точно на това, дето не заложих. Ужас. Добре, дайте това. И на това. Това е малко по-рисковано, защото шанса за зеленото е по-малък, но пък ако оцеля сега зеленото, мале, ще се върна там, дето започнах, няма що. Ужас. Добре, само да не е синьо, плиз. Плиз да не бъде на синьо. Моля ти се. Ей, добре. Еми, 160. Правим пак така, значи. Зелено не се е падало доста време. Тоест много залага на синьото. Много. Да направим ли един... Да направим 10 на 10 е така. Добре, правим така и стискаме палци. Само не трябва да е бяло. Добре. Доволен съм. Напред съм с 10 тембара. Така, сега всички залагат на той. Има тука, на това. Добре. Значи или ще бъда напред с 10, или ще съм си пак на 170. Стават бавно нещата, но какво да се прави? За жалост не мога да спечели по много, защото няма много. Синьо, добре. Връщаме се, ох. Помислих, че се падна зеленото и яло, ужас, така. Голям залог на синьо. Да направим пак така. Също сега може да е бяло. А така и сега. Стискаме палци да е бялото, да излеземе с 10 напред. Ще ги направя много, ще ги направя, имаме време. Само трябва да имаме късмет. Мале на косъм! Мале на косъм бях! Вау! Двойна загуба ще ще разме. Така. Това ще е много близко. 20 на това. И 10 айде нека е на това този път. Ако спечелиме това ще сме напред. И то с доста. Колко доста? 20. Не се е падало доста дълго време. И този път няма да се падне. Добре, връщаме се. Чакайте бе, ние да спечелихме напред с 10, супер. Хубаво, че тук има повече възможности, но това до някъде не е хубаво. Пак така ще направим. Този път стискаме палци да е зеленото.
Много хора заложиха на зелено. От много време не се е падал. Просто вижте хисторито. Гледайте преди колко време се е падал чак зеленото. Вау. И стискаме палци. Йей! 200! Направихме ги. Супер! Добре, стига толкова. Да ми дали има някой сега за CoinFlip. За жалост отново няма, но който иска хора може да дойде и да се пробва. Тук знаете, цъкате на Create Match, слагате колко залагате на едно от тия двете и критвате матча, чакате някой да бетне срещу вас, съответно на другото и така. Освен това, ако са ви свършили ембарите, може да отидете на инвентори, също на депозит, инвентори тука. И може да си депозитнете, ако имате някакви скинчета, ако искате съответно да играете де. Освен това, от тук може да си изкарате готини неща. Аз исках да изкарам нещо за 200 и нещо, само че в момента ги нямам, така че ще чакаме още малко. И освен това, може да дойдете тук на Rewards и да използвате ето този промокод, който ще ви даде 100 ембара, а именно 100 ембара са ви 1 долар, безплатно, който искам може да го използва. И като дойдете на акаунта, може да видите тук колко сте играли, колко сте депозитнали, колко сте загубили други прости. И да, тук може да си сложите trade URL-а, който не си го е сложил, защото иначе няма да имате тук на депозит нищо. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, ако така хареса, го сетите ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!